Как не, бе? По-близко е до футбола или до плажния волейбол? Според мен няма нищо общо нито едното, нито с другото, защото трябва да си много техничен, в същото време трябва да имаш и усите и движението по пясъка. Различен спорт е. Най-важното е, че не трябва да се играе с ръка. Сервисът се изпълнява от една купчинка от пясък, като се бил пак с крак. И за атракция се дава бонус точка, т.е. ако изпълниш удар, с който е с двата крака във въздуха и атрактивен, получаваш бонус точка, т.е. вместо една пишеш 2 точки. И това допринася с допълнителната атракция на този спорт. До колко точки се играе тук? До 15, като всеки 2 от 3 гейма, но всеки организатор може да се направи различен формат. Трябва ли да си добър футболист, за да можеш да го играеш това нещо? И трябва, и не трябва. Но със сигурност трябва добра физика, повратливост, усет към топката, техника, а пък мисля, че всички добри футболисти това нещо трябва да го притежават. Ще стане ли най-голямата атракция лятото от този спорт? Как мислиш? Вече втора година се опитваме да го практикуваме и с по-малките и по-големите. Много е динамично, много е интересно, много зрелищно. В Бразилия лицето на този спорт е Ромарио. Роналдиньо също участва в много такива матчове, даже миналия месец имаше специален турнир, в който той беше лицето. В Европа Кристиано Роналдо, Давид Вия, футболисти, които не се нуждаят от представяне. 100% харесват футбола, 83% от хората си мислят, че могат да го практикуват, така че аз мисля, че това е новия хит. Много вече почитатели има ли този спорт? Да, събираме се нови и нови почитатели, имаме страшни запитвания за това къде, как може да се практикува. Не се изисква много, изисква се една мрежа, една топка. Топката е супер ефтина, от 20 до 50 лева може да се намери така подходяща топка, т.е. инвестицията за този спорт не е никак голяма, само трябва да има желание.